Това са новините с мен Боряна Каменова. Добър вечер! Македонският парламент ратифицира договора за добросъседство с България, който беше подписан от премиерите на двете страни миналата година. Ратификацията на ключовия документ става точно 26 години, след като България става първата страна, признала Република Македония с нейното конституционно име. Договорът трябва да бъде разгледан от ресорните комисии в Българското народно събрание в сряда. Преди да бъде гласуван в пленарната зала и да влезе в сила, той трябва да бъде одобрен от комисиите по външна политика и по европейските въпроси и контрол на европейските фондове. Парламентът на Македония ратифицира договора за добросъседство с България. 61 депутати в 120 местният македонски парламент гласуваха в полза на договора, а един депутат се въздържа. Опозиционната партия ВМРО ДПМН не участва в гласуването. Депутатите бойкотират работата на парламента от средата на декември заради ареста на нейни депутати след погрома в парламента през април миналата година. Независимият депутат Ферит Мухик е единственият въздържал се по време на гласуването. Македонският външен министър Никола Димитров приветства ратификация в обращението си към парламента. Той изрази съжаление, че опозицията не е в зала и изтъкна, че договорът защитава интересите и на двете страни. Димитров определи като хубав знак това, че договорът се ратифицира в деня, в който през 1992 година България първа в света признава независимостта на Република Македония под нейното конституционно име. Договорът предвидува държавите да развиваат всестранни односи меѓу себе во согласно со основните принципи на меѓународното право и добро соседството, да ја развиваат соработката во областта на европската и евроатлантската интеграција насочена кон успешна подготовка на Република Македонија за нејзино пристапување кон Европската унија и НАТО. На 1 август 2017 година подписите си под договора за добросъседство в Скопие поставиха българския премиер Бойко Борисов и македонският му колега Зоран Заев. Споразумението беше ратифицирано от българския парламент през ноември 2017. В договора за приятелство и добросъседство е записано, че нито една от договарящите страни няма да позволи нейната територия да бъде използвана срещу другата. Македония потвърждава, че нищо от нейната конституция не може и не трябва да се тълкува, че представлява или някога ще представлява основа за намеса във вътрешните работи на България. Двете договарящи се страни ще предприемат ефективни мерки за предотвратяване на недобронамерена пропаганда, насочена към подстрекаване на насилие и омраза. Двете страни създават и съвместна експертна комисия по икономически и образователни въпроси относно тълкуването на историческите събития. Тя ще бъде на паритетен принцип и ще представя ежегодни доклади за своята работа. Двете държави се ангажират да организират и съвместни чествания на исторически събития и личности, като те ще бъдат насочени към укрепването на добросъседските отношения в духа на европейските ценности. Договорът за добросъседство предвижда още сътрудничество в областта на европейската и евроатлантическата интеграция, сътрудничество на местните власти, осигуряване на широко движение на стоки, услуги, капитали, както и разширяване на туристическия обмен. Реакцията на българското правителство, министър-председателят Бойко Борисов приветства македонския парламент за ратификацията на договора за добросъседство. Външният министър Екатерина Захариева също поздрави решението на парламента в Скопие. Поздравявам парламента на Република Македония, който ратифицира днес договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между Република България и Република Македония. С това те показаха, че желанието ни да изградим модерни европейски отношения на приятелство и доверие е общо, посочва Борисов. По думите му, ратификацията на договора от страна на македонския парламент е естествено продължение на прагматичния диалог, който двете правителства започнаха още миналата година в Скопие с подписването на този договор и на 9 документа за сътрудничество в Струмица по време на съвместното заседание на двете правителства. Както сме заявявали многократно, европейското бъдеще на Република Македония е сред основните приоритети в политиката на Република България и ще продължи да бъде такъв и след българското председателство на Съвета на Европейския съюз, подчертава Бойко Борисов. От българското външно министерство също приветстваха ратификацията и заявиха, че България ще продължи да бъде активна в подкрепата си за европейската интеграция на Македония. С подписването и ратификацията на този договор показахме, че и на Балканите можем сами, когато сме доброжелателни, когато гледаме в една посока и тя е бъдещето, да постигаме за кратко време решение на проблеми, които са се трупали с години. Така че наистина приветствам и благодаря на Македонския парламент за ратификацията.
С този акт се потвърждава волята за изграждане на добросъседски отношения, които са важен елемент от европейската перспектива на всички държави от Западните Балкани, заявиха от Външно министерство. В Министерството на регионалното развитие беше подписан договорът за проектиране, изграждане и въвеждане на електронната система за събиране на таксите за ползване на републиканската пътна мрежа. При тол системата тарифите за тежкотоварните автомобили над 3 тона и половина ще се формират на база изминатото разстояние. За леките автомобили ще се запазят винетките на база време, като те ще са електронни. След 2 години обжалвания и процедурни хватки в Министерството на регионалното развитие и благоустройството беше подписан договор за проектиране, изграждане и внедряване на тол система за тежкотоварните автомобили над 3 тона и половина и електронни винетки за леките. Извървяхме дълъг път, почти 2 години, но успяхме наистина да доведем до успешен край нашата работа до момента. И сега нашата сериозна работа започва от сега нататък. На добър час на изграждането, въвеждането на тол системата за България. Това е част от модернизацията на България, част от модернизацията на републиканската пътна мрежа, а не само на нея. Това е нещо, което България отдавна чака. Изграждането на тол системата и нейното внедряване се очаква да продължи 19 месеца. Стойността на договора е близо 150 милиона лева, като инвестицията ще бъде за сметка на изпълнителя. С тол системата се въвежда справедливост при формиране на тарифите, като за тежкотоварните автомобили над 3 тона и половина ще се отчита изминатото разстояние, а за леките автомобили до 3 тона и половина ще се запазят винетките на база време, които вече ще бъдат изцяло електронни. Така тези, които натоварат пътната мрежа повече, ще плащат повече. Сега у нас има парадокс. Приходите от винетните стикери от леките автомобили са 2,5 пъти повече от тези за тежкотоварните. 70% от приходите в агенцията идват от леките автомобили, което е изключително несправедлив модел. Никак в Европа не съществува такъв модел. Винаги логиката е този, който амортизира, който натоварва повече републикански пъти, той да плаща повече. Такъв модел ще въведем по линия на тол таксите, за да може в пъти повече пътникът да се издържа от тежкотоварните автомобили. С въвеждането на тол системата приходите от тежкотоварните автомобили се очаква да се увеличат 6-7 пъти. В момента годишно се събират малко над 100 милиона лева от винетки за тежкотоварни автомобили над 3 тона и половина, а с тол системата сумата ще нарасне до над 700 милиона лева. Още около 250 милиона лева годишно се събират от винетни стикери за леки автомобили, като тази сума се очаква да се запази. Така се очаква годишно с въвеждането на тол системата приходите от такси за ползване на републиканската пътна мрежа да бъдат около 1 милиард лева. Ще имаме 2 измерения на разходването, в добрия смисъл на думата, на разходването на финансов ресурс, който ще генерираме по линия на тол системата. Имаме да доизграждаме немалка част от нашата автомагистрална система на автомагистралите. Имаме да изграждаме и така планираме поне един, може би няколко след време, тунела под Стара планина, които проекти ще се реализират единствено само по линия на приходите от тол системата, т.е. на републикански бюджет, а не на европейски такива. След 7 месеца се очаква да стане ясно кои точно пътища от републиканската мрежа ще бъдат обхванати от тол системата. Що се отнася до леките автомобили, за тях няма да се плаща повече с въвеждането на електронните винетки. Напротив, ще бъдат пуснати и уикенд винетки. Обмисля се възможността и за дневни. Така на водачите, които използват републиканската пътна мрежа, няма да им се налага да си купуват седмични винетки, ако не им са необходими, които са на цена от 15 лева. Електронните винетки ще могат да бъдат закупени от бензиностанциите, от 500 машини и от специална онлайн система чрез таблет или смартфон. Още теми от страната. Министерството на здравеопазването ще отпусне на общинските болници близо 28 милиона лева и половина, така 100 от 121 клиники ще субсидира държавата. Те обаче искат още 30 милиона. Затова и в 23 града медици от общински болници излизат на протест заради финансовите проблеми на лечебните заведения и заради опасенията от фалити.
Броят на субсидираните лечебни заведения се очаква да надхвърли 100, т.е. над 83% от всички общински лечебни заведения в страната. Новината идва на фона на обявения протест от страна на служителите в общинските болници в страната. Сред исканията на Сдружението на общинските болници е именно да им бъдат дадени 30 милиона лева за покриване на недофинансирането на лечебните заведения. По данни на Здравното министерство, общите задължения на общинските болници възлизат на 100 милиона 270 хиляди лева, а просрочените задължения са на стойност 44 милиона 178 хиляди лева. От Здравното ведомство са на мнение, че дългосрочно решение на проблема е преструктурирането на общинските болници. Министерството на здравеопазването категорично смята, че евентуално преобразуване на някои многопрофилни болници за активно лечение в диагностично-консултативни центрове не би оказало негативно влияние върху достъпа на населението до медицинска помощ. Освен това се предвижда обновяването ли изцяло новото изграждане на общо 237 филиала и центрове за спешна медицинска помощ. В рамките на преговорите за националния рамков договор ще се преразгледат клиничните пътеки, по които работят общинските болници, като същевременно ще бъдат актуализирани и медицинските стандарти. И така, екипите на над 20 лечебни заведения от общо 121 общински клиники проведоха едночасови протести пред съответната болница или пред кметството от днес. Исканията са за моментално отпускане на още 30 милиона лева държавна субсидия, която да спаси от закриване малките общински клиники. Една от недоволните болници беше общинската Свети Иван Рилски в Дупница. Недоволството е от провеждащата се до момента здравна политика от страна на държавата и лошото финансово състояние, при които работят. Медиците от общинската болница Свети Иван Рилски в Дупница напуснаха отделенията за около час, за да изразят недоволството си от отношението на държавата към здравеопазването и лошото финансово състояние, при което се налага да консултират и лекуват болните. Жал ми е за това, което се случва за болниците, значи съм присъщена към всички колежки и доктори. Нали, направо е плачевно и това е една болка, страшна болка, както за мен, така и за всички съграждани. Общинското лечебно заведение в Дупница към момента има финансови задължения от 600 000 лева. За сега отделенията не връщат болни. Въпреки това лекарите признават, че със средствата, с които работи общинското здравно звено, е трудно. Първо трябва да се прави тази реформа, която се прави от 30 години, нищо не се прави. Нещата само се усложняват и ефектът е никакъв. Наместо да се върви напред, точно обратното, върви се назад. Клиничните пътеки създават предпоставки за корупция, за измама и поквариха и най-добрите лекари, каквито в Дупница има. Има и в частната болница, има и в общинската болница. Но системата е неудачна. Новината, че Здравното министерство отпуска на общинските болници 28,5 милиона лева от поисканите 30 милиона, според медиците е глътка въздух, но недостатъчен. Ще бъде добре за всички болници, ще даде глътка въздух за обмислен на спасителни ходове. За вашата болница, кой е спасителният ход? Транша, който има от общината да ни помогне да получим, както е запланувано от банката, в размер на 500 000, и след това да се обслужваме дълга около 10 000 на месец, което е нищо. Общинската болница в Дупница обслужва пациенти от цялата Кюстендилска област. В понеделник на протест излязоха медици от общинските лечебни заведения в 23 града. БСП поиска дебат в парламента за състоянието на общинските болници. Парламентарната група на Левицата е изпратила писмо с предложението си до председателя на Народното събрание Цвета Караянчева, в което настоява тя да организира дискусията в четвъртък. Въпреки че от Здравното министерство отпуснаха над 28 милиона от поисканите 30 милиона лева, от БСП обвиниха управляващите, че не са осигурени средства за общинските болници. Те не коментираха темата за преструктуриране на лечебните заведения заради постоянно растящите им дългове, които възлизат на над 100 милиона. Трябва да имаме един устойчив модел, който да доведе до едно качествено здравеопазване, до гарантира достъп на българските граждани. И за това по тази тема ние ще искаме, разбира се, един дебат с правителствени и неправителствени организации в четвъртък в Народното събрание.
да се осъществи именно такава среща, в която да се обсъдят проблемите в здравеопазването и какви конкретни политики и действия трябва да се предприемат, така че сферата да бъде реформирана, защото най-важното за един гражданин е неговото здраве. Българското народно събрание, след като не е в състояние чрез неговото мнозинство да гарантира бюджет, който да обезпечи дейността на болниците, следва да намери причините, заедно с заинтересованите организации, защо българското общинско здравеопазване е доведено до това състояние. Няма община, която да не е потърпеша, има закрити общински болници и ние трябва да намерим отговорите. От днес до 17 януаря е обявена грипна ваканция за училищата в Пернишка област. Възможно е тя да бъде удължена, ако процентът на болните ученици продължи да бъде висок. Всички детски градини в община Перник обаче ще работят въпреки обявената грипна ваканция. В областта беше обявена епидемия преди 3 дни, като бяха преустановени детските и женските консултации, свижданията в лечебните заведения и провеждането на профилактични имунизации. Директорите на болниците при необходимост трябва да осигурят допълнителни легла за вътрешните отделения на съответните структури. От Здравното министерство информират, че в Пловдив вече е обявена предгрипна епидемия. Висока е заболеваемостта в областите Стара Загора, Пазарджик, Габрово и София област. Премиерът Бойко Борисов и водената от него правителствена делегация са на двудневно посещение в Баку по покана на президента на Азербайджан Илхам Алиев. Борисов и Алиев проведоха среща на 4 очи в резиденцията в Баку. След нея стана ясно, че в най-близко бъдеще българите ще могат да се възползват от евтин азерски газ, който да използват за отопление. По този начин ще се реши и проблемът с замърсяването на въздуха заради използването на твърдо гориво. Как ще стане това? От Баку предават специалните ни пратеници. В Баку премиерът Бойко Борисов договори с президента Илхам Алиев Азербайджан да инвестира в газифицирането на страната ни чрез азерската държавна нефтена компания Сокар. Ефектите от това ще бъдат големи, тъй като се обмисля да бъдат създадени и социални пакети за отопление с азерски газ, който страната ни трябва да започне да получава от 2019 година на много ниски цени. Булгаргаз има подписан договор за доставка на 1 милиард кубически метра годишно от находището Шах Дениз 2 в Каспийско море. Освен, че отоплението за домакинствата ще поевтинее значително, газифицирането ще помогне и за решаване на проблема с замърсяването на въздуха. Трябва да си поставим една амбициозна цел да максимум да разшириме използването на такива за огрев материали, които да не замърсяват околната среда. Близо 90% кусор процента от територията на съседна Грузия е газифицирана с инвестиции на Сокар и с евтин азерски газ. Отдавна ние говорим за диверсификация на България. Ние имаме две възможности, освен през, надявам се, юни месец тази година, най-сетне да дойде първата копка за интерконектора с Гърция, а и по интерконектора, който средата на юли с Турция ще бъде готов. Обръщам внимание, че ние е подписан с Сокът и разбира се с благословията на президента Алиев 1 милиард кубически метра азерски газ на изключително ниска цена. И ако ние можем да си направим с техни инвестиции, президент Алиев даде тая команда току-що на президента Сокър, може и цели социални пакети с по-евтината газ да правиме, за да не даваме дърва за огрев. 93% от територията на Азербайджан е газифицирана. През тази година ние ще постигнем 95% газификация. Смятаме, че газификацията на България може да бъде осъществена с инвестиции от страна на Сокар и това може да стане знаменателно събитие. Дадохме съответните инструкции и съм сигурен, че в най-близко бъдеще ние ще започнем реална работа в тази насока.
Разработването на находището Шах Дениз 2 в Каспийско море и изграждането на Южния газов коридор са в много напреднала фаза, като по него към Европа могат да бъдат доставени 2 трилиона и 63 милиарда кубически метра синьо гориво. По този начин ще бъде решен проблемът с диверсификацията на доставките на природен газ за Европа. След реализирането на Южният газов коридор, въпросите с решаването на проблемите с енергийната сигурност на Европа ще бъдат решени. Ние сме радостни, че Азербайджан участва в този процес. Борисов и водената от него правителствена делегация са на двудневно посещение в Азербайджан по покана на президента Илхам Алиев. Българският министър-председател е получил поздравление от Алиев за поемането на председателството на Съвета на Европейския съюз от страна на България. Той гарантирал, че страната ни ще постави въпроса за облекчаване на визовия режим за Азербайджан за страните от Европейския съюз. Във вторник, в рамките на визитата ще бъде открита и първата в историята на двете страни авиолиния между София и Баку. От света, гръцката столица Атина е блокирана от 24-часова стачка на работещите в транспортния сектор. Метрото, автобусите, тролейте и тролейбусите не се движат в знак на протест срещу плановете на правителството за приватизацията на сектора. Авиодиспетчерите също са отменили полети. На този фон тази вечер гръцкият парламент гласува законопроект с нови мерки за икономии, изисквани от кредиторите в замяна на поредния транш от договорените заеми за страната в рамките на третия спасителен пакет. Гръцките автобуси, метро, тролей, тролейбуси се движат с нарушен график. Днес десетки полети бяха отменени заради стачка на транспортните работници и авиодиспетчерите. Демонстрацията се организира срещу проектозакон за допълнителните икономически мерки, включително ограничаване правото на работещите да протестират. Демонстрациите нарушиха ежедневието на хиляди жители на гръцката столица Атина, като причиниха задръстване и принудиха жителите да се движат пеша в центъра. В рамките на деня предвидено държавните служители, учители, лекари и съдии да спрат работа, за да изразят също своето недоволство. Тази вечер гръцкия парламент ще гласува законопроект с нови мерки за икономии, които се определят като горчиво хапче за управляващите леви от Сириза. Проектозаконът включва мерки за намаляване на помощите за многодетни семейства, увеличаване на годините за пенсия и на осигурителните вноски. Ускорено уреждане на проблема с необслужваните заеми, като за целта от правителството се иска да увеличи онлайн търговете за недвижими имоти на длъжници. Международните кредитори се надяват, че новия закон ще ограничи продължителността на стачките и ще доведе до подобряване на производителността. Правителството трябва да приеме мерките, за да получи в замяна пореден транш от договорените заеми за страната в рамките на третия спасителен пакет. Последният изтече през август и възлизаше на 86 милиарда евро. До сега Атина е получила 40 милиарда и 200 милиона евро, а новият транш се очаква да бъде около 4 милиарда и половина евро. Десетки убити и ранени при двойно самоубийство на нападение в центъра на Багдад. Загиналите са 35 души, ранените над 90. Атаката е дело на двама самоубийци, които са се взривили на площад в центъра на Багдад, а това е втора атака в рамките 2 на 3 дни. Според свидетели, бомбите са били взривени на много оживен площад, където се събират строителни работници, които търсят и чакат за работа. Багдад почти ежедневно е подлаган на бомбардировки, откакто Ислямска държава пое голяма част от страната през 2014 година, макар че се отчита спад след обявяването на победата над групировката през декември. Последната самоубийствена атака беше тази събота на контролен пункт в северната част на Багдад. Тогава загинаха петима. Според анализатори, възобновеното насилие може да се обясни с предстоящите през май парламентарни избори в страната. Броят на жертвите на наводненията и свлачищата в южната част на американския щат Калифорния достигна 20 души. Още 4 се смятат за изчезнали. През миналата седмица поройни дъждове принудиха властите да евакуират най-пострадалото селище Монтесито, където имат къщи редица известни актьори и журналисти. Продължава издирването на оцелели след катастрофалните свлачища в Калифорния, макар че надеждите да има живи хора са съвсем нищожни. 20 са жертвите на свлачищата, сред тях има и деца, 4 души са в неизвестност. Още 900 спасители пристигнаха миналата седмица в щата, за да се присъединят към усилията по издирването и възстановяването на района, заедно с хилядите местни държавни федерални служители, както и представителите на бреговата охрана, флота и Червения кръст. Силните дъждове във вторник засегнаха най-много крайбрежното градче Монтесито.
Южната Сито, северно от Лос-Анджелес, където почти няма растителност заради горските пожари миналия месец. Потоците от кал, вода и изкоренени дървета са помели всичко по пътя си. Десетки хора се събраха на бдение в малкото гръче Карпинтерия, за да почетат паметта на жертвите и да оставят цветя и свещички в тяхна памет. Хората са много разстроени от случилото се в Монтесито. В същото време те осъзнават, че при следващия дъжд може и ние да последваме тяхната съдба заради липсата на растително следствие на пожарите. Бедствието е второто най-тежко в района след опустошителните пожари през декември. Именно те изиграха основна роля в причината за калните свличания на земна маса. След фалшивата тревога за наближаваща балистична ракета, хавайските власти променят инструкциите за предупреждение на жителите. А служителят, който обяви тревогата и стана ясно, че е натиснал погрешният бутон, ще бъде преместен на друг пост. Властите в американския щат поднесоха извинения на жителите за създадената паника и обясниха, че системата ще бъде модернизирана. Американският щат Хавай ще промени своята система за сигнализиране в случай на тревога. Това се налага след фалшивото съобщение за идваща балистична ракета, което беше изпратено до жителите на щата в събота вечерта и предизвика паника. От Американската федерална комисия по комуникациите заявиха, че грешката е абсолютно неприемлива, а 38-минутното забавяне при издаването на корекцията е още по-лошо. Губернаторът на Хавай Дейвид Айч се извини за случилото се и каза, че всичко се дължи на човешка грешка, като служител е натиснал погрешен бутон. Ръководителят на службата за справяне с извънредните ситуации Върън Мияги пое отговорност за грешката. Той поясни, че персоналът е осъзнал, че са направили грешка на третата минута, но им е било нужно повече от половин час, за да изпратят подходящо съобщение чрез системата за спешно уведомяване. Мияги обясни, че компютърната система просто не е била програмирана за такива случаи. Фалшивата тревога породи паника и объркване, но според Мияги показва, че властите трябва да засилят разяснителната си работа с населението за това как да се държат в случай на истинска заплаха от ракети. Президентът Доналд Тръмп разпореди проверка на системата и на процедурата за оповестяване, за да не се стига до нови грешки. Още от света Русия иска запазване на иранската ядрена сделка в досегашния й вид, заяви първият дипломат на Кремъл Сергей Лавров. Външният министър подчерта, че Москва не е съгласна с действията на САЩ, които биха усложнили допълнително ситуацията със Северна Корея. Според Русия, Пхенян не би повярвал на обещания от международната общност, ако Вашингтон се оттегли от сделката. Москва ще работи за запазване на иранската ядрена сделка в сегашния й вариант, въпреки заплахите на Съединените щати да се изтеглят от нея. Това съобщи руският външен министър Сергей Лавров на пресконференция за резултатите от дейността на руската дипломация през 2017. Миналата седмица Доналд Тръмп обяви, че ще удължи замразяването на санкциите срещу Ислямската република за последен път, за да даде на Вашингтон и европейските му съюзници шанс да поправят ужасните дефекти на иранското ядрено споразумение от 2015 чрез допълнително споразумение. Мы с тех пор, когда впервые стали звучать из Вашингтона. Откакто за пръв път се появиха съмнения от страна на Вашингтон за жизнеспособността на поддържането на ядрената програма на Иран, ние заедно с европейските и китайските участници в споразумението многократно изразихме опасенията си от непредвидими последици. Истината е, че Иран изпълнява всички свои задължения в съответствие с колективният план за действие. Това беше потвърдено и от генералния директор на Международната агенция за атомна енергия. Тя никога не е подавала сигнал за някакво нарушение от страна на поетите ангажименти на Техеран по ядреното споразумение. Основният аргумент на Лавров е, че при евентуално оттегляне на Съединените щати от сделката, Северна Корея би реагирала отрицателно. Как Пхенян би повярвал, че санкциите срещу него ще бъдат вдигнати, ако се разоръжи ядрено, когато види какво се случва с Иран, посочи руският дипломат. Според Москва в момента са нужни директни преговори между Северна и Южна Корея, както и успокояване на напрежението в Близкия изток между Израел и Палестина. В края на миналата година решението на Тръмп да признае Йерусалим за столица на Израел предизвика вълна от неодобрение на международната сцена. Северна и Южна Корея отново сядат на масата за преговорите. Този път обаче разговорите на високо равнище ще бъдат във връзка с посещението на севернокорейска арт трупа на зимната олимпиада в Пьончан. Двете делегации ще обсъдят посещението и детайлите около участието на музиканти, танцьори и други от страна на Пхенян на игрите. Новите преговори отново се водят в гранично селище.
Първият кръг от диалога за нормализация на отношенията между двете Кореи се състоя на 9 януари. Тогава беше решено Пхеньян да изпрати на Олимпиадата представител на правителствена делегация. Демонстрационен отбор по таекуондо, танцори и музиканти. Въпросът за участието на севернокорейски спортисти в Олимпийските игри още не е решен. Перспективата за европейска интеграция на Западните Балкани беше основната тема на среща между президента Румен Радев и държавния глава на Черна гора Филип Воянович, който беше на официално посещение у нас. На брифинга след срещата Воянович говори за очакваната стратегия на Европейската комисия за присъединяване на 6-те държави от Западните Балкани към Европейския съюз, която трябва да бъде представена през февруари. Освен това, Радев и Воянович са обсъдили възможности за повишаване на свързаността между двете страни и като цяло на Балканите. През февруари Европейският съюз ще представи стратегия за присъединяване на страните от Западните Балкани към общността. В изготвени от Европейската комисия документ ще бъдат записани прогнозни срокове, в които отделните държави биха могли да изпълнят критериите за членство в Съюза. Това стана ясно след срещата на президента Румен Радев с държавния глава на Черна гора Филип Воянович в София. Много е важно, че бяха определени съответните рамкови дати за тези съвместни дейности. През февруари да бъде съобщена стратегията за присъединяване на държавите от Западните Балкани. През април месец ще бъде отчетен напредъкът на всяка държава и ще се знае какво е направено и какво би трябвало да се направи за напред. Съответно през май месец тук в София след 15 години да се проведе една среща на върха на Европейския съюз и Западните Балкани. От своя страна Радев обяви, че България и Черна гора работят усилено върху по-голямата свързаност. Ние ще работим за по-голямата свързаност на региона. Транспортна, енергийна, дигитална. И двете държави работим интензивно за реализация на проекта за Международен институт за устойчиви технологии с научен център. Смятам, че с нашите обединени усилия ние съответно ще можем да привлечем и вниманието на европейските институции. Воянович е първият лидер на държава от Западните Балкани, който посещава България след началото на европредседателството. Черна гора е най-напредналата в преговорния процес с Европейския съюз. На Черна гора се оказва една особена привилегия, защото на практика това са първите работни дни на България като председател на Съвета на Европейския съюз. И през тези първи работни дни България определи един от най-важните приоритети – европейската перспектива и свързаността на Западните Балкани. След първото съвместно заседание на колегиума на комисарите и българското правителство в рамките на европредседателството ни, Жан-Клод Юнкер обяви, че е реалистично Европейският съюз да започне да се разширява към Западните Балкани в мандата на следващата Еврокомисия, т.е. след 2020 година. И още премиерът Борисов обсъди приоритетите на българското председателство за европейската перспектива на страните от Западните Балкани с президента на Черна гора Филип Воянович, както и с заместник-помощник държавния секретар на щатите Хойт И. България ще продължи да помага на Черна гора в преговорния процес за членство на страната в Европейския съюз. Това декларира премиерът Бойко Борисов по време на среща с президента на Черна гора Филип Воянович, който е на посещение у нас, съобщиха от правителствената пресслужба. Двамата обсъдиха европейската перспектива на страните от Западните Балкани, която е сред приоритетите на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Освен това, по време на разговора е дискутирано и регионалното сътрудничество, като Борисов и Воянович са единодушни, че темата за свързаността е изключително важна за укрепването и икономическото развитие на региона. Премиерът Бойко Борисов дискутира приоритетите на българското председателство на Съвета на Европейския съюз и с заместник-помощник държавния секретар на Съединените американски щати Хойт И, който е на работно посещение в България. Хойт И приветства извеждането на темата за Западните Балкани като един от приоритетите на председателството. Той поздрави Бойко Борисов за подписването на договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество между България и Република Македония, като подчерта, че стабилността и развитието на Балканите са изключително важни не само за региона, но и за цяла Европа. Ден след като премиерът на Япония Шиндзо Абе проведе среща с Бойко Борисов, той разговаря и с държавния глава Румен Радев в подробностите.
Това е първото посещение на японски премиер у нас, като Абе и Радев са се обединили около мнението, че настоящата знакова визита ще издигне нивото на двустранните отношения, ще стимулира разширяването на бизнес контактите и ще даде силен тласък за активизиране на сътрудничеството във всички области на взаимен интерес, особено в сферата на икономиката и на инвестициите. Япония подкрепя Обединена Европа и се радваме, че един от приоритетите на българското председателство е насърчаването на европейската перспектива на държавите от Западните Балкани, както и подобряване на транспортната и комуникационна свързаност в региона, е посочил японският премиер. Абе и Радев са коментирали и севернокорейския въпрос, като японският премиер е посочил, че следи внимателно и с загриженост обстановката в региона. От своя страна Радев е обявил, че България категорично осъжда севернокорейската ядрена програма и призовава тези опити да бъдат спрени. Вчера действията на Северна Корея бяха обсъдени на срещата между Абе и Борисов, като Абе се обяви за по-тясно сътрудничество между двете страни по въпроса. Българският премьер пък обяви, че осъжда поведението на Северна Корея с изстрелването на балистични ракети. Абе и Борисов обсъдиха още широк кръг от теми, като японският премьер приветства приоритета на българското председателство Западни Балкани и заяви, че страната му се фокусира върху стабилността в региона. Двамата обсъдиха и редица икономически въпроси. Беше договорено създаването на японски бизнес форум. Борисов съобщи, че през следващите 6 месеца България ще съдейства за по-бързото подписване на споразумението за свободна търговия между Европейския съюз и Япония. Еврокомисарят по цифровизацията Мария Габриел предупреди за опасността от фалшивите новини и негативния им ефект върху образа на медиите. Според Габриел, този тип недостоверна информация застрашава демокрациите. До пролета Европейската комисия трябва да изготви стратегия за противодействие на неверните новини. Европейската комисия подготвя план за борба с фалшивите новини, който да бъде представен през пролетта. Това стана ясно след първото заседание в Брюксел на експертната група, начело с еврокомисаря по цифровизацията Мария Габриел. Българският политик предупреди за опасността фалшивите новини да застрашат демокрациите и образа на медиите заради бързо разпространяващата се недостоверна информация. Фалшивите новини не са незаконни, обясни еврокомисарят, но те със сигурност създават объркване сред хората. Редом с ползите от новите технологии, интернет, социалните мрежи и платформи, те също така улесняват нерегламентирани действия. Днес всеки може да бъде репортер чрез телефона си и интернет връзка. Очаква се експертната група да предложи през пролетта конкретна стратегия за борба с разпространението на невярна информация. Специалистите ще дадат информация за мащаба на проблема и ще изготвят препоръки, включително ще бъде написано определение за термина в фалшива новина. Нашите граждани са тези, които имат нужда от достоверната информация, истински новини, за да могат да взимат информирани решения. Ние няма да им налагаме нищо, но точно вярната информация е в основата на демокрацията. Затова трябва да работим в тази посока. Експертната група е съставена от 39 журналисти, академици и обикновени европейски граждани. България също е представена от видни експерти в областта. Председател на групата е холандският професор по право Мадлин де Кок. Бънинг. Столичани и граждани дискутираха заедно спешни мерки в битката с мръсния въздух в София. Сред краткосрочните решения, заложени в плана на общината, са зелен билет от 1 лев за градския транспорт и двойно по-скъпа синя зона в центъра на града в дните с очаквано превишаване на нормите. Столичната община предприема спешни мерки в битката с мръсния въздух. Това ще бъде приоритет за общината през 2018 година, вече обяви кмета Йорданка Фандъкова. Предвижда се въвеждане на система за мониторинг. На базата на 4 автоматични станции ще се дават прогнози за 48 часа напред, за да се информират гражданите, но и да се вземат необходимите мерки. На обществено обсъждане преди окончателното гласуване на плана от екокомисията в столичния парламент, председателят Иорита Радева представи предложенията пред граждани. Безплатно ползване на буферните паркинги срещу закупен превозен билет над 150 микрограма към буферните паркинги. Добавяме и предложението за увеличаване двойно цената за престой паркиране в синя зона. Лошата прогноза и трайно задържане на замърсяването без резултат от прилаганите до тук обявени мерки води към последната стъпка, която предлагаме. Това е обявяване на дни с безплатен градски транспорт.
Сред дългосрочните мерки за борба с замърсяването на въздуха в града е обособяването на все по-голяма пешеходна зона. Разширяване на пешеходните зони, разширяване на успокоените зони, разширяване на зоните за споделено движение. Гражданите от своя страна предложиха да се следи още по-строго незаконното строителство и горенето на гуми и отпадъци за отопление. Това, което на нас ни създава проблеми, е това най-вече с което те се отопляват, защото нашите проблеми са основно зимата, когато е отоплителния сезон, и лятото, когато горят кабелите, за да могат да ги предават на скрап. Да се поставят още две постоянни измервателни постоянни станции, която госпожа Радева предложи, просто го... Ние подкрепяме тази идея. Насърчаване и стимулиране на замяна на старите автомобили с по-нови. В Румъния го правят даже, които са по-назад от нас за много неща. Увеличаване на данъка на старите автомобили също, което мисля, че върви ръка за ръка с предното нещо, което казах. Припомняме, че последният пик на замърсяване на въздуха в София беше на 9 януари, когато засечените фини прахови частици бяха 5 пъти над нормата. При най-ниската прогнозна стойност за превишение от общината се обръщат с призив към гражданите да не използват личните си автомобили, както и към онези, които използват твърдо гориво за битово отопление, при възможност да го заменят екологично. София отбеляза 155-та годишнина от рождението на Алеко Константинов. Граждани се събраха пред паметника на големия писател и общественик на булевард Витоша в София, за да почетат щастливеца. Ако се беше родил по-рано, щяхме да видим Алеко Константинов с пушка в ръката, редом до Левски Ботев. А може би щеше заедно с Захари Стоянов да пише неговите записки по българските въстания. Съдбата обаче му отреди с перо в ръката да гради духовната култура на нашия народ. С тези думи заместник мета на София Тодор Чобанов почете 155 годишнината от рождението на Алеко Константинов. Алеко отвори очите на българите за родната природа по един нов, модерен начин. И не е случайно, че именно тук на булевард Витоша, с поглед вперен в планината, се издига неговия паметник в София. Алеко проправи пътеката на българския туризъм, отвори вратите за едно по-рационално отношение към природата на България. Поставяйки ни убедено пред Швейцария по красота, той предсказа и днешния ден, в който броя на туристите в България е по-голям от броя на населението. Знам, че много ме обичат. Да. Знам, че без мен не можете. Ама само едно нещо ще ви обадя. Не се надпреварвайте с байсиганята. Що той е научил 2200? Ако вие мое се кланяте, аз мога си отгъм главата в земята. Добре. Ако вие се засилите да целунете ръка, аз ще целуна и двете. Ако вие целунете скута, аз ще целуна краката. Ако вие целунете на друго място, аз ще целуна на още по-друго място. Григор Димитров се класира за втория кръг на откритото първенство на Австралия по тенис, след като се наложи над Денис Новак. Във втория кръг най-добрата ни ракета ще спори с американеца Маккензи Макдоналд. Григор Димитров започна участието си на първия за годината турнир от големия шлем. Откритото първенство на Австралия с бърза победа над 226-я в света австриец Денис Новак. Така номер 3 в световната ранглиста се класира за втория кръг на надпреварата след успех 6-3, 6-2, 6-1 над австриеца, който премина през квалификациите. Следващият съперник на Димитров ще бъде американеца Маккензи Макдоналд. 22-годишният тенисист е номер 186 в световната ранглиста. В първия кръг той победи друг квалификант. Шведът Елиас Имер с 3-1 сета. Григор започна уверено първия гейм и първия пробив в мача бе на сметката на българина за 3-1. Григор побърза да затвърди преднината си, което му бе достатъчно да спечели първия сет 6-3. В началото на втората част Димитров поведе с 40-0 и въпреки усилията на Новак, пробивът беше на сметката на първата ракета на България при мъжете. Световният номер 3 затвърди предимството си, а в петия гейм успя да запише и втори пробив. Новак взе своя сервис гейм в началото на третия сет, но при втория си нямаше успех и Димитров постигна поредния ранен пробив, този път след 40-0. До края хасковлията показа класа и затвори частта 6-1. Гледам матч за матч. Това винаги е било моя мечта. Постигнах някои неща, които винаги съм искал. Това е следващата стъпка. Не искам да лъжа и да звуча прекалено скромен. Единственото, което мога да направя, е да се раздавам на 100% и да се опитам да вдигам нивото си всеки матч. Доволен съм от формата си. Толкова е хубаво да се върна тук. Имам страхотни спомени. Обичам да играя на този корт.
спорт. Днес имаше доста силен вятър по време на загрявката. Не можеш да използваш максимално ударите си, но аз се опитах да бъда концентриран и да използвам всяка възможност, както и да спестя малко сили. Хубава вечер!